Искам да отправя един апел към хората, които живеят в градовете. Как може да запазите традициите и истинския български вкус? Като пътувате с колите и като минавате през уния малки селца с по 20, 30, 50, 100 човека и като видите уния баби, уния дядовци отпред пред къщите, изкарали на една дървена маса да продават било то някакъв зеленчук, сладко, компоти, каквото са направили хората, че държавата не се грижи за тях, не се грижи, са отритнати, но поне ние да не го правим. Помогнете им по някакъв начин, купувайте от тях, било то зеленчуци, било то каквото искате, купувайте от тия хора. По-вкусно от българското и от домашно произведеното няма просто. А за тях ще бъде един малък празник.